Абе, Никец, аз май съм с конкуренцията обаче на краката си. Не си спробвал, аз винаги мото го изнаш по-късно. Да, той всъщност нарочно е дошъл с мръсните. Това проработи. Ела малко по-близко до кутиите. Здравейте, драги зрители, дами и господа, всички хора, които гледат. Вие сте с епизод 2 на Банда ТВ. Днес в нашето студио тук е Евгений Генчев, Гената. Аплодисменти. Много готин, казаха зад касата. Как се чувстваш? Много добре. Ладно, ми хареса, че имате кактус, че тук е в... Да, сет дизайнера се е постарал. Това е кактус Джак. Бъдам. Прави скол беше преди тебе гол. Така ли? Да, да. А ето ние, да, даже ние мисля, се чупахме. Има още някои косми от него. Не се научи той. Влизаме директно в първата рубрика «Какво ново?». Първата новина, която имаме, е, че всъщност така великата игра Tony Hawk Pro Skater 1 и 2 ще има нова версия, ремастър за PlayStation 4. Това е чудесно. Аз съм играл поне 4 пъти Tony Hawk, бях малък, така че смятам, че е супер игра. Яко, яко. Кой ти беше любимия? Аз не съм я... Аз между другото съм я играл, обаче на Nokia, на телефон я имах. Теглих си от Замунда. Аз играх едно време в модерните компютърни клубове. Беше ли добър? И много слаб. Много, много слаб бях на тази игра. Тони Хоук и Джо Екзотик. Има филм вече, почват да го правят. Да. Николас Кейдж в ролята на Джо Екзотик. Джо Екзотик, точно така. Отбор Джо Екзотик ли си или отбор Карл Баскин? Не съм за Карл Баскин в никакъв случай, ама и Джо, и Джо не е на очите. Аз съм на страната на тигрите. Малко по-позитивно, Тони Хоук, освен че има нова игра. Освен че има нова игра, Тони Хоук вече от отбора на Ванс. Тони Хоук отбора на Ванс. Браво! Тони Хоук, ако гледаш това видео, моля те, ела тук, говорейки си за отбори и хора, които влизат в отбори. Следващата новина е, че Григор в контрабанда Крю. Супер снимка сте избрали. Да. За... Реших и ти да си вътре. Може да кажа интересна история за тази снимка. Давай. Чакам. Това е изрязана глава моята. В смисъл, така ли? Реалната глава на снимката ми е друга и приятелката на Илия изляза тази глава от друга моя снимка и я сложи. А ти не се харесва? Не се харесвам по принцип на тази снимка. Но няма значение. А преди беше по-зле, така ли? Беше по-зле, да. Не знаех, че Григор влиза в контрабанда Крю. Коня, който беше? Илия. Не ми е казал, ще трябва да си говорим. Еми, добре, да не те ядосвам много, минаваме към следващата новина и това е нов тренд, който се задава на хоризонта, това са сандалите. Сандали носиш ли? Ами не. Не? Не. Виждаме тук промодел на Vans, сандали, New Balance с сандали, тук съм подготвил Nike. Nike, супер. И Easy, това са на Kanye West бранда. Не. Това сериозно не знам? Да. Ето има един Adidas тук. Мисля, че е много интересно, но аз лично не мога да си обуя сандали, просто е против всичко, което... Майка ми все още не мога да разбере, що не обичам да нося сандали. Абе, по-добре не. По-добре не. Добре. Майкъл Джордан дарява 100 милиона подкрепа на организации, които се борят срещу всъщност расовата несправедливост, което това супер е за Майкъл Джордан. 100 милиона са немалко пари. Чудесно е това наистина. Да. Майкъл си е класа, както винаги. Излезе новия трейлер на Тенет, на Кристофър Нолан, новия филм. Какво мислиш за Кристофър Нолан? Харесваш ли му филмите? Доста харесвам Кристофър Нолан, да. Гледах новия трейлер, гледах стария трейлер и всеки ден става ми се моля да отворя кината и този филм да излезе следващия месец. Да. Да го гледаме в IMAX и така нататък. Гледах една теория. Че е сиквел на Inception. Да. Какво мислиш, вярваш ли го това? Звучи логично. Тая вечер мислим да гледаме Inception с моята приятелка. Тя е най-големия фен на Кристофър Нолан и на Inception като цяло. На този филм, по принцип. И на този филм, и на Нолан, да. Но Тенет изглежда много яко, определено. Да. Супер, добре. Я съм хайпнат. Yes. Ще сложим една светкавица. Или може да ревърснем. Това интервю е супер. Какви са ти първите спомени от детството? Спомниш, че имаше една Коледа, където бяхме цялото семейство в хола, в къщата и дядо ми излезе за известно време и после върна дядо Коледа. Обаче аз
бях видял неговите чорапи преди това и видях, че дядо Коди има същите чорапи и казах, значи това е дядо ми. Трябва, не, не е той. Бях сигурен, че е той, но те до ден днешен, нали, са такива супер упорити, че не това беше дядо Коледа. Талант. А сега в момента, примерно като ти запознаваш някого първо в чорапите ли му гледаш или... Ами... Или зависи? Не, ама някой път гледам. В смисъл, интересно е да мога да кажеш доста за човек по... По чорапите, които носи. Но моите приноси са най-скучните стаята, както гледам. А всъщност, какви сте първите спомени с музиката? Може би първите песни, които съм научил и така са ме кефили, са били в колата на баща ми, като съм бил на 5-6. Той слуша много Def Leppard, Smokey, ABBA, Beatles, някакви такива неща. И спомням, че много въртеше едни същи дискове и те са ми се набили в главата супер много. И сега като чуя, примерно, определени песни на Def Leppard и на Beatles и ме връща в това време преди 24 години. Пял ли си на ученически концерти? Не. Когато започвахме нашите първи хип-хоп неща с един мой приятел Иван, той пише рими, аз правих битовете и като правихме живи концерти, аз трябваше да му бъда хайпмен и да му подлагам на определени думи, защото му свърши въздуха. Така че това са били моите изпълнения на сцена като... Яко. А имахте ли име на тази група, на то? Defy и EMC, това беше името. Defy и EMC. И EMC, а той беше Defy, аз бях EMC. Да. Да, това беше преди 11 години, така че не ни съдете много. Има ли го още някъде в интернет или хората? Абсолютно го има, да, има и клипове, има много неща. Готино. Всички го помнят. Са, ако, да кажем, си представим, че с твоя телефон, когато имаш номерата на абсолютно всички изпълнители, Цветов, на кой ще звънеш да му кажеш, ара, направим нещо заедно? Ние ме направиш фото на твой лейнст. Да. Ще кажа някакъв хип-хоп изпълнител, защото иначе е много претен, ще се говоря за други стилове. Но не знам, примерно Кендрик. Кендрик е супер. Яко. Бихте ли направили колаборация с Occult Crew с БДЖ? Такова просто навсякъде 24/7 да се чува в колоните, вместо следващата станция, следващата гара, търговище, примерно. Може да измислим друга колаборация, смисъл. Малък преносим джукбокс и просто хората си цъкат. Аз имам едно такова малко грамофонче, смисъл минаваме, кътваме някакви брейкове, Григовор и Жлъч просто изкачат с огнени лирики. Правим една песен, хората не знаят какво случва, минаваме към следващото песен. Мисля, това би било страхотно. Предлагаш ентертеймент, смисъл да не знам. Кои са артистите в световен план и локален, които те впечатляват? Каза за Кендрик. Вин Стейпл, Срън Да Джулс, някакви такива неща. Те винаги си изкарват качествена продукция. На българската сцена и Мера, Секта, Руши, видим ли? Стругаре. Интересно ми е, много често в хип-хопа продюсерите някакси не им се отдава толкова много внимание, обаче при вас някакси звучи Григовор Гена и Григовор Гена звучи Гена. То просто си звучи супер и си звучи така едно до друго. Както казах в началото, псевдоним ми беше по-различен, не беше Гена. EMC. Който беше много тъп, да. И аз реших, че просто ще го оставя да си както си ми името. И като направихме албума с Мати Удър, с Жлъч, албум Удър, той вика, сега не мога да... Нали, може да си пишеме и тебе. Викам, да бе, но нали, ще го измислиме. И той вика, бе, шо да не е Жлъч Гена, да не, някакво... Да. Се опасва си такова с... Как се казва това знак? Слаш, да. Просто ми справяше музика, исках да направим песните. Пък къде точно ми пише името, не ме интересуваше. Те по принцип преди сте викали Евгений, нали, Гена, ти викат на Галено или тогава се... Не, Гена вик, да. Яко. Не е от крокодила Гена. Не. Просто така ми казвам. Молих се да не го кажеш, а някак си усещаш. Аз трябва да съм сигурен. Не мога да го кажа. Аз трябва да съм сигурен. По принцип, правенето на музика и на битове винаги ли е било нещо, което те е влечало? Винаги, между другото. Много странно. След училище всяка вечер подреждаш си патърнчета с барабани. Абсолютно никакво знание за чистоти, за музикална теория, нищо просто. Да. Kick snare, hi-hat, още 15 снера и... Спомнеш ли си някой абсурден семпъл, който сега смяташ, че е абсурден, може би тогава смятал, че... Със сигурност, да, чай помисля само. Вивалди, да. Не го казвам заради песента, нали, която сега е модерна, просто наистина Вивалди, 3-те сезона, си бях намерил там композициите и просто си нарязах и бяха ужасни инструментали. Хип-хоп инструментали с класическа музика е... Много лошо. То това е якото на самплирането и затова го харесвам, защото реално нямаш никакви
граници на това какво мога правиш. Да. Буквално да няма нищо общо с оригиналната мелодия и това е якото на самплиране. Аз съм забелязал, има много снимки, най-вероятно ти си виждал, примерно Jay-Z, който е в някакъв магазин за плочи и такъв се рови, и Kanye West, който нещо там взима нещо да семплира. Да. Има ли си такъв период, в който си бил? Много аз съм време. Битмейкър, трябва сега да намеря нещо. Ами не, всъщност мен идеята от самото начало ми беше, че не знам, тези хора така започнали да правят тази музика, съответно аз трябва да пробвам да го правя така и към края на гимназията започна да събирам плочи, без да имам грамофон. Знаеш къде имам плочи много? Къде? Ефтин. Капитак. Да, знам, да. Там търсил ли си? Ами, случва се. Ходиш ли там по принцип или? Ами напоследък не съм ходил много, дигвам, може би последните две години, два пъти я съм ходил. Да. Защото повече се опитвам да свиря. Ми се ходи, ще ходя сега сигурно след. Аз живея близко, може някой път. Ще ти извън. Ти ме добави във Facebook, ще пиша в Facebook. Да, да. Много важен въпрос. Свети ли емблемата на Toyota? За щастие вече не. Не? Да. Жалко. За щастие вече не светите подсветки, които бяха сложени от предишния собственик. Какви сте плановете до края на годината и замисляте ли нещо с Соколите? Мислиме албума на Григовор, който е на 50% някъде. Добре. Според Григовор сигурно е на 10%, но ще се натъкмим, да. Но става много яко, има много яки песни там. Мисля, има 7 песни и 6 стават. Седмата е... Как се чувстваш с нови артисти, записани в лейбъла? Кога визираш? Еми, MC Exodia. MC Exodia е много добро MC. Примерно Бао Рок Битс. Бао Рок Битс е много особен човек. Има си план за нещата. Той. Синьок Бял Дракон, аз Синьок ги гледам тук. Бял Дракон е пичага, да. Той много ги чува нещата също. Като цяло... Истина ли е, че Жизел Лингуини е от Надежда? Не. Как ги намираме, мине? В смисъл, те ви пишат, вие се срещате. Някак си се конектваме, не знам, някаква космична енергия ни е събрала сигурно. Защото аз се опитах да намеря някакви предишни техни неща. Не, това е първото, да. Те са били много underground преди това. Артисти, готви които... се микстейпа, каза си Greatest Hits. Ще се продали на бензиностанциите. Да. До Веско Маринов. Да. Има договори подписани много, само трябва да довършим всичките песни. Последни два въпроса, те са бонус въпроси от Мати. Как правиш хубав трап? Ха-ха. Не правя хубав трап. Моят трап не става. И обичаш ли да чопваш MP3-ки? Ха-ха. Не обичам да чопвам MP3-ки. Тук ми се наложи преди една седмица, защото нямах избор и трябваше да се пречисти. Окей. Благодаря ти много. Аз благодаря малко. Много ви благодаря за поканата и... Очакваме нови неща. Не поливайте много както, защото той не обича. Еми, късно. Влизай директно. Влизам директно. Сами, какво става? Още по-опор. Това не става по-опор. Втори епизод. Да. Какво има в кутията, Сами? В кутията днес съм ви подготвил няколко моделчета на Етнис, които са от серията на... от тяхната серия BioShoe Planeta 3. Това е серия стартирана още 2011 година и от тогава са посадили над 2 милиона дървета от Етнис. Първата година имат към 134 хиляди и всяка следващата стават към 200 хиляди дървета. Първо са започнали с... Ето това моделче, Jamieson Echo, който е изцяло от рециклирани материали и той е бил първото моделче от тази серия. С тях ето това и това са две от разцветките на този кец. Имаме ето тези две разцветки. Имаме тези две моделчета, които са възможно най-летните моделчета, изцяло от текстил. Това също, подметка от пяна, обувки с кауза. Смятам, че всеки може да се включи без да му коства някакви усилия. Супер, благодаря ти, Сами. И аз благодаря. Да пробваме ли да не е awkward? Айде. Добре. Добре дошли в рубриката Извън кутията. Това е нашето онлайн талант шоу, в което може да пращате абсолютно всичко, което може да правите, в което сте добри или се опитвате да бъдете добри. Независимо дали, не знам, жонглирате с 8 кегли или пък правите 3 задни салта или, не знам, играете с йо-йо.
пращайте. Всеки човек, който излъчим в епизодите, ще получи награда тениска и чорапи по избор от тук магазините в Контрабанда. Така че този път сме избрали Калчо от Контрабанда скейт отбора. Нека видим какво ни прати той. Благодарим на Калчо за супер трикът. Отново напомням, хора, пращайте видеа, тагвайте Контрабанда във всички социални мрежи и следващия път ще видим кой ще спечели наградата тениска и чорапи по избор. До следващия път!